foi o Brecha Entrada. Tô indo aí, puta. Здравейте и започваме влога в Резово и днес е ден завален намет, точен намет и аз ще ви проведа през процеса на точеното му. Сега повтаряме всичко по 1000 пъти и пълним меда. Какво трябва да се обърне? Това трябва да се обърне. Обаче това трябва да дойде обратно. И го пълним с мед. После който иска, може да си купи. Вижте колко си кеф тази пчеличка. Сега ще седна по твърко, вижте. Адвокати, мамко мати, няма мама, няма дати. Виша, виша как са прати, взимаме по 5 заплати. Взимаме и 10 даже, брат не знаеш, че вашим, брат не знаеш, че мажим. Добре, сега сме в ресторанта и с Маги измислихме как да изненадаме Сашо, защото Сашо, както знаете, е моя един от най-добрите ми приятели и искам да го изненадам и съм му измислил много добър подарък. Сега ще го покажа. Сега ще ви го покажа, това е карта, скреч карта, такава дето се тръска като билетчета за местата където си бил и съм я скрил, приготвил също лъжещ подарък, както винаги правят все пак, това е мой стил. Ето така една кутия. С много кутии вътре и в кутията вътре, в последната кутийка малката, пише да отиде от тук отзад в бара. А отзад в бара ще има бележка обърни се и когато се обърне, аз съм там, тук де, де факто, и ще покажа картата и се надявам да се здраве, защото той ми каза, че иска такова нещо, но 100% е забравил, че го иска напълно. Така че се надявам много да се забавлявам и да се изкейфи на подарък. Заповядай. По това, бе! Бомба! Е, ако е бомба, бе! Да не е телефон. Телефон, то сме. Вземи един нож, ако са лигавищите. Вземи един нож, ако са лигавищите. Това на майките ли са? Не, това са на... Не пипай. Айде. Тваре. Да, сега са кой за колбаш така. Да, бай, не този, като го отворя. Виж, тематично е. За твоята професия. Брат, аре бе! Доста бързо! Това ще е нищо, нали? Не бе! Тук да ти... И? Сега ще е доволен. Зарадва се, нищо, че половината клип май спря. Не съм сигурен, че видим после. Но се зарадва адски много. Се радвам. Радвам се. Сега се опитам да снимам, защото последите го в Инстаграм. Отиваме към Силистар! И сега сме с Еля вече. Бяхме на Силистар. Най-накрая във влога.
Вижте колко е готино, отива в Бургас и сега отивам до магазина, за да вземем нещо за хапане. Ще изпратим до Бургас, защото трябва да се види с Леля, Жанна и Калеко Норберт. Аз ще взема... Какво да вземем, Леля? Магазина? Някакъв снакс. И после ще посрещнем Маги и брати на спирката и ще изпратим мама Еля. Чакай, Еля. Твоите... Това е първата ти маршрутка, за която ще се качи, знаеш ли? Значи, Елия, като пораснеш, това си ти и това ти е първото качване на маршрутка. Но ще е яко. Ще е яко много странно. Може да смени канала на видеоблог на Елия. Видео, не, видеодневник на Елия. Да. Ей, фалши смях. И сега монтаж, Елия, как я бъде? Поносим на Маги. Поносим на Маги. Не го изяждай. Защо спира там? Нещо има сигурно, гадно. Кой ще подариш на Маги? Барни! Моля спонсор, кажи. Това е Барни. Моля спонсор. Моля спонсор. Моля спонсор. Точно така. Чичинг. Мъни, мъни, мъни. Шоколада си. Сега колата ще... И сега, ето ги! И сега да ги няма. Защо ги няма? Тата! Тата! Ние сме те са вече... Не знам, чек. Това е адски странно. И не си взех и телефона. Fucking shit. Oh. Добре. Трябва да стъп. Добре, явно са в къщата. Не знам как е стана. Да, спряваме магазина тук на това и сега са в къщата долу. Карай. Това е влога. Надявам се да ви е харесал. Харесайте. Споделете. Абонирайте се. Забравила си, бе. Що се вижда? Харесайте, абонирайте се, споделете и ще се видим след 3 дена! Скоро, да! Адвокати, мамкомати, няма мама, няма дати. Виша, как са прати, взимаме по